И какво става, хора, аз съм The Gaming Guy и това е моят първи клип в моят канал и днес ще говорим за началото на Club Penguin, откъде е произлязла играта и как е започнало всичко. Така, значи, датата, на която е създадена Club Penguin е на 25 октомври 2005 година. Не, това не е вярно. Истинската дата, на която е създадена самата игра е през 2001 година, като тя се казва Experimental Penguins, което означава експериментални пингвини. Но играта се спира през 2001 година поради малкото и... Хората малко са играли самата игра. След това през 2003 година се създава нова версия на същата игра, която се казва Penguin Chat. Не мисля, че трябва да превеждам, защото то се подразбира. Така, играта има 3 версии. Така, като в третата версия се съдържат стария вид на сегашната Club Penguin, някои сгради като Town, Night Club, Coffee Shop и Boiler Room. Във всички тези стаи са се променили естествено. Обновили са се, освен Boiler Room, която се остава същата от 11 години. Което е, да, доста странно за някой. На 28 октомври, т.е. 4 дни след създаването вече на Club Penguin, тази игра, която сега ние играем, Penguin Chat спират, тъй като е заменена с сегашната игра. И като цяло това е за като начало. Не мисля, че има други неща, които трябва да се говорят. И ще правя различни други теми, като например има един нов таен специален герой в Club Penguin, като пиратът Гари и така нататък. Той е Sasquatch, но сега няма да говорим за него. И надявам се клипът да ви е харесал, може да дадете ръчичка нагоре и да се абонирате за мен и довиждане!